Чудине, вие се казвате? Марин Гецов се казвам. Имахте петна по краката ли беше? По краката, да, да, да. Колко години ги носихте? 10 години, че и повече. Опитвали сте да ги лекувате? На много места съм опитал. Резултат? Не. Сега като изкарахме камъните от злъчката? Вече 2 месеца ги няма и не възстанавливат краката. А затова идвам да видите има ли още камъни в злъчката, как и що. Да, ми е рецептата и направихме 2 пъти. 2 пъти. То е в мен това, где съм го правил. И видяхте камъните? Видях, да. И кожата се изчисти? Изчиства се, няма ги петната вече. Да, е това е важното. Няма ги. Ние по-нататък още един път ще прочистим злъчката и няма да имате този проблем. Аз съм сигурен. И, тъй като и други хора съм лекувал, не съм много тия с кожните проблеми, но има доста излекувани хора с такива проблеми и знам, че това може да се излекува. Вярно, злъчката. Съм е плащала фирмата в Централния госпитал на строителни войски на Руската федерация. Съм бил на изследвания, не се откри в София, в Медицинска академия 3 пъти. Само дебнатка стане 2 часа да 40 лева да вземе професора. Викам, ни съм блъскам с тия да пушим цигари, нищо не правим. Ай, върляга, кай ще ти вестни сега. Кафе си вземи ти. Къстане 20 да те пригледам, да вземе 40 лева. Е, че то тук ти иди, не за парите. Ама нищо, отиваш направление едно друго и нищо не е. Няма изчезване. Успа, твоята фирма е привела 2 пъти по... По 1500 долара. За това? На скъпия долар. Ами да, за изследвания. Главбулгарстрой. Тя фирмата е известна в България. За тия петна. Ами разбира се. Не, то отначало... То са приначи. Отначало беше купривна треска, да. И купривни са... И отоквинки. Аз с инжекцията съм ходил в чантата 2-3 години, кума, задуши някъде по гърлото да покажа поне инжекцията. Извадих в Плевен сливиците и то се обърна. И стана, отока изчезна, сега съм без сливици, на стари години го извадих, на 47-8 години. И започнаха тези петна. Тези петна няма спасение. Няма спасение от тези петна. Ето, че може да се обрати. Ами, виж, аз заради това идвам, пак говоря си го на нормално, направо, да, да. Направо си го говоря и това е. Много съм се патил от това нещо. Много съм се патил. Значи... От този оквинки, поне, викам, нямам сливици, ама поне няма да ме задаше вече. Да. Те алергиите са израждали са били, са приначавали. Значи е то алергия ли, екзема ли, не е екзема. Правят ми такова, биопсия ми правят в София, в Медицинска академия 2 пъти. Доброкачествена екзема, субакупна екзема, си го спомням. Да. Правят биопсии, парченци, колечка, вземат, изследват, те. Добре, изследват, ама. Питам ги, каква е причината? Аз за това съм дошъл. Кажете ми причината. То е едно тяло, бе, човек. Аз съм 2 метра човек, ама едно тяло. Вижте каква е причината, колко от пари всичкото се плащам. Ами, ще видим сега ти сапун. За 5 лева един хубав сапон, едно такова, викам с някакъв, чакай се, аз не идвам за косметичен ремонт, идвам за истински ремонт. За вътрешно. За вътре, ами да. Така е, зато и че... Но от 2 месеца, не знам сега, може пак да са по едно, но от 2 месеца ги няма тия неща. Няма ни, от 2 месеца няма ги направили рецепт. Да, юни месец я правихме, юни месец са прави тая. Да, 2-3 месеца. Ето, аз си водя и статистика, защото той човек не може да помни абсолютно всичко. Да. Е, първия път прегледа е бил на 4 март 2009 година, след това на 5, на 09.05 и вече на 14 съм го започнал изхвърляне на камъните. И първо варение на билки, всичкото и тук какво съм приемал. Да. Тук всичкото какво съм приемал. Ето ги и тия. Само съм запазил да, тия за камъните. Камъни злъчката. Да. Причетата съм запазил. Ей, това е. Да. Ема, добре. Но от толкова години... Как сега се обрех? Сега от 2 месеца да не мъдра въздуха. Това колко инжекции съм удреше на инжекция, не ги знам какво са. Те пречали на другите органи и за 20-25-6 дена изчезва. То блокирва тая инжекция, блокирва да, дейността
Да. Аз не знам на медицинска, не мога на медицинска да се изразя, ама блокирвайки истината, като мини действието на инжекцията, то се започва пак да се действа. Да, но сега няма да е така. Сега ги няма аз се зачествах и как краснах, ма е срамно тъй някой път, който ще кажа, то човек от самия мен не ми е приятно, но сега тук август, полата, септември, октомври започнахме, не са зачествам тук. И зато и дойдох, нали, да видим как е, да видим как е положението. Аз се обадих, казаха, че до към 6 са се работили. Тук съм, да. Защото събота по-малко хора има. Да. Ами в резюме, Ай, това е. То човек като напред в егенето, доста болячки се появява, защото аз съм живял ненормален живот. 20 години съм разведен, 20 години почти горбичия. Сега съм се справил 2 години в Търново работа. Тук. И днеска искам да се работя. Не отивам на работа, викам, ще ходя до Плевен, имам си моя работа. Добре. И това е. Добре, господин. Знам.